Причината, поради която Петко решил да стане войвода, има своята предистория. По-големият брат на Петко, Матю, бил овчар от чифлика на Мехмед Кеседжи в турското село Бахши бей. Матю бил любимец на бея, но завистливи хора направили така, че Мехмед Кеседжи да го намрази и да нареди да го удавят в река Марица. След това властниците арестували бащата на Петко и го държали доста време в калушите, разпитвайки го за вината му. Това разпалило чувствата на младият Петко и през зимата на 1861 година започнал тайно да придумва неколцина измежду своите връстници в Доган Хисар да направят хайдушка дружина. Появили се и разбойнически шайки, които ограбвали населението и овчарите. Затова дружината на Петко, която наброявала 7 души, се въоръжават и на 6 май Гергьовден 1861 година излизат в гората. Дружината на Петко не се забавила да отмъсти на бахшибейският чифликчия Мехмед Кеседжи за смъртта на Матю, братът на Петко, и за всичките им злодеяния. През цялото лято на 1861 година хайдушката дружина на Петко води сражения с турските потери чак до настъпване на есента. И когато шумата паднала, дружинниците се пръснали в близките села уверните свои ятаци, за да прекарат зимата. Меката беломорска зима на 1862 година неусетно минала и щом дърветата хубаво се разшумели, Петковата чета отново се появила в Родопските гори. Заедно с това се разшавали и потерите. Но на 6 януари 1863 година потеря от 130 заптии успява да плени четата на Петко войвода и той, тежко ранен в крака, бива хвърлен в тъмница. Петковите дружиници след опит за бягство били заточени в Солунската крепост Канлъколе, но по пътя избягали. След 9 месеца окови, Петко войвода отново е свободен. Есента и зимата на 1864 година минават в събиране на хора, въоръжение и дирене на сигурни ятаци и разузнаване. През пролета Петковата чета излиза отново в гората. Дружината на Петко се състояла от храбри хайдути, затова тя успявала да отблъсне потерите, които идвали срещу нея, и те не успявали да й наделеят. Тези храбри хайдути винаги успявали да се справят с башибозуците, които идвали срещу тях. Дори прочутият бинбаши Осман Аа в Одрин, човекът, който отряза главата на Ангел войвода, забия на кол и получи за това геройство бинбашинския си чин, се страхуваше от Петковата дружина. Между дружината на Петко и потерите се завързват едно след друго кървави сражения на 10 юни при старата Момчилова крепост. 10 дена по-късно в планината Саръкая в Марония. Петковата дружина празнувала своите победи, а самият Петко дори преследвал башибозуците. Случило се така, че един път дружината наближила едно стадо кози. Извикали козарчето и му заръчали да заколи един козел, за да хапнат печено месо на жар. Като разбрал, че бащата на козарчето оре с комшийската крава, Петко дал на козарчето пари баща му да си купи 2 вола. Междувременно Петко разбива потерята на бинбаши Осман Аа и като обръсва едната му вежда и мустака, кара го да целува конете под опашките. Веднъж в село Ташлък Петко отива в дома на Салим Ходжа да търси пари и от 2160 лири
отброява само 500 за дружината, другите връща на ходжата. През есента на 1864 година Петко войвода пристига в Атина по покана на революционният комитет във военното училище и след това бива изпратен на мисия в Македония. Мисията в Македония е неуспешна и Петко отива в Италия при Гарибалди. Заедно с Гарибалди сформират дружина от 220 души италиански патриоти и заминават през Атина за Крит, където през 1866 година пролета започва Критското въстание. Критското въстание също завършва неуспешно и през 1868 година Петко заедно с 18 души въстаници заминава с кораб за Александрия. Оттам отива в Марсилия и след 6-месечен престой се завръща отново в Атина през пролета на 1869 година и започва да издирва живи участници в Критското въстание. Петко искал да сформира дружина за освобождението на Тракия. Планът за въстание бил разкрит и властите изпращат доктор Димитрис да заслужи доверието на Петко, да го привлече и арестува в турското консулство. Петко разкрива предателството на доктор Димитрис и бързо се справя с него. На 6 май 1869 година Петко наема една гръцка гемия и заедно с доброволци, македонци и тракийски българи отплават към Тракия. Екипажът бил радостен, въпреки бурите и премеждията, които имали. По пътя гемията минала през една турска крепост, откъдето преоблечените хайдути успели да натоварят провизии за изпът. Петко войвода се преоблякал като турски ревизор, дошъл да прави ревизия на крепостта. Заради отличното говорене на турски език, Петко извежда от опасност гемията, която на 3 юни 1869 година пристига до устието на река Марица. Това, което може да кажем за личния живот на Петко войвода, е, че той се жени за една гръцка девойка на име Елена от град Енос или Кешан, с която живеят в село Ипсала. Животът на Петко войвода с гръцкото момиче е щастлив и скоро и на двамата им се ражда един син. Но селището, в което живеели, често било притеснявано от разбойнически чети, които грабели народа. Това дразнало младият войвода, затова когато разбойниците идвали, той не им се подчинявал. Не след дълго на Петко и на Елена им се ражда дъщеря. Двамата са много щастливи и продължават да живеят заедно. Но колкото и щастливо да живеели и колкото и честно да се трудели, разбойниците идвали отново и отново и притеснявали младото семейство. Но времето минавало и положението не се променяло. Башибозуците отново идвали. Петко, башибозуците отново идват. Ето е онази гъркинята, каква е хубава. Само че нали знаеш мъжът и Петко колко е лют. Хей, оставете жена ми, идиоти такива. Лени се, пречка и Петко. Махайте се от това село и да не сте се върнали повече тук. Хванете я тази, това е дъщеря му. Петко, какво правиш? Те са повече от нас, не им прави нищо, ще погубиш цялото семейство така, чуваш ли какво ти казвам? Не дей, спри се. Преклонена глава, сабя ни я сече, а ти какво правиш? Да те арестуват ли искаш? И мене какво, с 2 деца да оставиш? Чули някакъв изстрел? Сигурно разбойниците отново са дошли. Бягай вкъщи, Елено, и пази децата, аз ще се оправя с тях. Хванете я, не трябва да избяга. Петко, виж какво правиш, само беля навличаш на семейството ни.
Хванете я, че отиде пак при него. Елено, не се притеснявай, знам какво правя. Влизай вкъщи при децата. Знаеш ли какво ще направя? Ще взема децата и ще си тръгна от тука. Стой, къде ще ходиш? Виж, те си тръгнаха. Напускам те, Петко, тръгвам си. Така Елена и Петко се разделили и той се захванал с хайдушкият занаят. Попе, тръгваш ли с нас? Имаме нужда от Божията благословия. Петко войвода подхванал хайдушката пътека и отишъл в гората, откъдето да започне своят хайдушки живот от начало. Каквото ново се случва долу из селата, искам да ми докладваш ти лично или да пращаш човек, който да ми известява. Както кажеш, войводо, ще бъдеш информиран за всичко.